Здравейте, драги приятели, скъпи привърженици на forsales.bg и по-конкретно вече нашата рубрика Телевизионен сервис. Днес ще ви покажем една друга стойка за телевизор, която е много по-различна от всички останали, които до сега сме виждали. Но в същото време е и по-сложна за монтаж. Това, което ми харесваше в другите, беше, че са много елементарни. Слагаш, завинтваш и си готов. Тези са по-сложни, ама пак правят по-готини работи. Айде сега да видим дали ще успеем първо да я монтираме. Ето това са частите, с които разполагаме и тук имаме един куп болчета и гайки. Имаме някакво опътване, което е изцяло на китайски и нямам представа как ще се разберем с него, но нека пробваме. След малко лутане и странна интерпретация на китайски език, стигнахме до следния извод. Тук се монтира телевизора. След малко ще го монтираме. Може да се наклани напред, назад и така нататък. А това нещо се монтира на тавана. Съответно с тези две тръби, това, което ние можем да постигнем, са различни височини. Идеята е като го монтираме на тавана, да можем да го спуснем по-надолу, или да го приберем максимално. В случая ще го приберем максимално, защото тук, в интерес на истината, нямаме толкова подходящ таван, тъй като сме на верандата и не е толкова високо, няма как да стане добре. Така че ще го приберем максимално навътре, което пак си е доста. Странно е малко, но защото просто е направено за монтаж на таван. Ето сега ще го затегна. Това е минималната дължина, което го прави перфектно за монтаж на висок таван с наклон. Сега следват по-лесните стъпки от монтажа, а именно закачането на ето тези шини, които обаче са за по-голям телевизор. Какво правим в този случай? В този случай можем да се изтъркатим и да ги монтираме горе-долу е така, което обаче е опасно. Другия вариант е да ги монтираме само в долния им край, което също не е много безопасно, но нямаме друга опция. Затова винаги казвам, внимавайте, обръщайте внимание на това дали реално стойката е подходяща за конкретния телевизор, който искате да използвате или не, за да не ви се налага да взимате толкова критични решения. И сега това можем директно да го монтираме върху другото. Но това, което ще направим, е първо да монтираме тази част на гредата. Няма да го монтираме на истинската височина, на която трябва да бъде. Не за друга, просто защото реално в момента няма да го правим по този начин. Нямаме тази височина. Искаме просто да ви покажем как става. Окей, приятели, както вече ви казах, това е възможно най-вдигнатото, защото това не е таван. И сме го хванали само с три види, за да тестваме ситуацията. Така че по принцип това би било горе-долу на тази височина. В момента няма как да го направим по този начин, просто ще го тестваме така. Окей, сега единственото, което остава е да монтираме самия телевизор. Както виждате, доста е ниско, но това е най-високото възможно, просто защото тази стойка е направена за монтаж на таван, а тук нямаме подходящ таван. Слагам телевизора и да видим как стои. Ето така, тъй като не съм затегнал болтовете. Само че тук имаме куки отдолу и отгоре. Ето така. Може да стои така прав или да бъде наклонен. В конкретния случай, както казах, изглежда абсурдно, просто защото е направено да бъде на много по-високо, може да се спусне още, ако имате висок таван или нещо такова, може да се спуснете телевизора и тези неща, както съм казал в други видеа, стърчат, защото са направени в принцип за доста по-голям телевизор. В конкретния случай използваме 32 инчов и това е причината, при която тези части стърчат. Не че е супер грозно, но пак не е много естетично. Тук, когато затегнем тези болтове, можем да го наместим по начина, по който реално искаме да бъде, да ги затегнем и сме готови. Няма да имаме повече проблеми. Така, това е цялата работа. Огледайте го от всички страни, вижте как стои, много е подходящо за тавани. Това му е главната функция. Тук сме го хванали с само 3 види, препоръчваме да го хванете с малко повече за всеки случай. Изглежда стабилно дори така, както си е. We'll be right back.
Е, драги приятели, това беше стойката за телевизор за днес. Ако ви е харесало, ви препоръчвам да хвърлите едно око на нейната цена, точни размери и специфики, за да можете да прецените дали е правилната стойка за конкретно вашия телевизор. Окей, за да го направите, просто кликнете върху картинката на тази стойка и също така не забравяйте да се абонирате, кликвайки върху логото на forsales.bg, за да не изпускате нито едно от нашите следващи видеа. До следващия път!